Общо 1378 души от различни населени места в Бургаска област са премахнати от избирателните списъци по постоянен и настоящ адрес. Нарушенията са констатирани в навечерието на местните избори. Към 2018 и 2019 година проверения период за територията на цялата област по постоянен адрес са проверени над 5000 адреса, по настоящ адрес над 9000 настоящи адреса. Като правя уточнение, че тези проверки са свързани с едногодишния срок, за който споменах, преди съответните избори. Закона Изборния кодекс задължава администрацията да извърши в определена комисия, да извърши такива проверки. Отделно по реда на Закона за гражданската регистрация се извършват проверки на адреси по сигнал от граждани, от фирми, от самите кметове на общини. Такива проверки са извършени основно на територията на Бургас, Несебър, Поморие, Созопол, Царево и Приморско, където има и най-голям брой дерегистрации. Три са основните причини за това. Едната причина е, че адреса, който е подаден като постоянен или настоящ, не е имот, който да представлява имот за живеене, примерно горска територия или имот за спорт и развлечение. Второто често срещано основание, закона предвиди да може да се извършва регистрация по настоящ адрес за срок до 4 месеца в място за настаняне. Примерно хотел, мотел, апартаментен тип, сграда и така нататък. И третия най-често срещан случай е лица, които не живеят на заявен настоящ адрес. За първи път в страната подобни проверки се извършват в Бургаска област. Те са инициирани от областния управител Вълчо Чолаков още през 2015 година, близо една година преди да станат задължителни със закон. Тогава тези проверки показаха някои нарушения. Имаше съставени актове за установяване на административно нарушение, но тогавашната ми цел беше да санкционирам длъжностните лица в администрациите, които неправилно извършват такива адресни регистрации. Сега целта на проверката е основно да се дерегистрират избиратели, които нямат правно основание да бъдат записани на определен адрес.